Уважаеми зрители, в края на годината човек е добре да си направи равносметка. Знам, че звуча клиширано, но замислете си. Не, замислете си. Замислете се. Не е ли така? Равносметка трябва да се направи. Дойде ли края на годината? Дойде. Аз човек ли съм? И аз съм човек. И аз искам да си направя равносметка. Обаче после си казах, Слави, ти работи цяла година, бе. Некой оценява ли ти го? Не. Работиш с 120 човека, един единствен от тях направи ли нещо? Некъв подарък да ти подари. Направи? Не. Донесаха ли ти баница? Има ли баница? Няма баница. Баничка да ти бяха донесли? Не. Едно сиренце. Откъсна ли му се някой от сърцето? Сиренце, кашкавалче. Една трохичка, бе. Да дойдат да кажат, Слави, хапни малко, бе, човек. И ти си човек. Донеси ли някой нещо? Не. Един имал баничарница, друг имал кошери. Па ти седиш тук, Слави, на бюрото и се чудиш в машината останали ли са солети. Имам машини отвънка, съм включил, ма с пари. Трябва да пусна монета и солети. Много обичам солетки, кръц. Обаче се чудя дали са останали. Никой не ми е донесъл нищо. Затова си казах, Слави, ти си почивай и вземи си покани някой да си прави равносметки, да ти ги анализира, да ти ги оценява. Затова аз, уважаеми зрители, отправих покана към един патриот от народа. Ей, зричиничи! Кома гледате, бе, ей? Ни дейцака там, остави дистанционното, защото кот ти пусна, той ще гледаш. Разбра ли ма? Да ни та прибия. Тюхо. Ей, тук в той шоу всеки прави кот си иска, бе. И що? Защото няма бой. Разпиштоли ли сте се, бе, мишки? Тука някакви актьорчета турнозят водещия. А ей, водещия. Оля, каже батка, ни мои някакви мишоци се качват на главата. Виж кота правят. Моля ти се. Малко са криви, че баба ги Не. изправи. Не! Баба е менгеме. Не, баба не е менгеме. Баба изправи очила. Дай ми очи. Не! Не бой се. Не дей, че край. вам... Ванка! Едва да ги намерих. Дай, моля ти се. Къде ти си ги търсил? Да. А те са загубени, ти си ги намерил. Да. Не искам да спорим. Едвам си ги намерил. Къде ги намери на дай пазара? ми ги. Дай къде си, дай ми ги. Не ми ги пускай. Няма баба. Страхотни очила, човече! Вижи химикалката! Я ги служи! Какъв е проблема? Я ги човече! свали! Има ли снорхел към комплекта, човече? Виждам, че е на мода лето. Виждам да сме с еднакви очила. Целият съм бяло, това е добро начало. Прекаляваш. Айде, давай. Много ми хареса, че витрината е голяма, баба. Главата на нашия водещ. Леко. Не, мен. Леко. Не мен! Леко. Няма мен! Добре, така ще пръскам, а то на камерата ще излезе се едно ви пръскам. Вижте. Нали? Да. Излиза се едно ви пръскам. Нали? Не е така. Да. Няма, не ви. Просто мъгла. Виждате ли? Добре, бе! Виждате ли? Дим. Няма. Ето! Напръскал съм. И там, докато е мокро, за един миг се появява коса. Вижте се. Зайо, байо. Нали разбирате, че това, което правите, е нещо, което... Зайо, байо. Нали Как раз- си, моето момче? Нали разбирате, че... Ну, заец! Ну, погоди! Махнете това нещо Там от за глава. Да, добре. Ако искате, имам и на кожичка. Имате уши на кожичка. Да. Или рукца на кожичка. Уши. Уши. Имам добре. и виме, но го слагам след 12 часа. Ай, Ти не можеш да направиш фуника, бе. тогава с топчета. Топчета, да не сме индианци. Дай виж фуники как... Ай.
Ще ме контузиш! Ще ме контузиш оттам да... Удари го, му вземи трабата, бе! Служи очилата. Не искам да те слушам. Стоп, ма вижте, Бла, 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 бла. Не искам да те слушам. За това? Къде ме гледаш сега? Къде ме гледаш? Ах ти мръснико! Значи, ако съм аз, те ще ги прибия, ще ги вържа с свинските опашки и ще им кажа гол бак театър, гол бак театър. Никадърници. А Сиромахов ще го накарам да си изие книгите. Ти какъв си е, Сиромахов? Ти не си ни актьор, ти не си нит писател, е. Какъв си ти, е? Марш Народната библиотека при унес, как им беше името, е? Унес, братята, бе, там, пред библиотеката, бе. Кажи ги, бе, Кобрати Тервел, дето са направили азбуката. Ма как искаш да ти върви нещо като всеки млад киртак, тормози в той шоу старите кучета? Ще се опитаме да докажем или опровергаем закона на Мърфи, гласящ, че филията намазана с масло винаги пада с маслото надолу. И така взимаме една филия. Взимаме една филия намазана с масло и с емпирична дързост я изпускаме върху пода. Уау! Човече! Тази филия е невероятна! Ау, човече! Човече, я да опитаме така. Оп! Ау, човече! Уау! Престанете, бе! Няма! Ето е, човече! Ево, човече! Уау! Ево! Мъките ме взели! Балета ми играе тук! Ще се Филията се подхлъзне! плесна с маслото върху пода! Законът на Мърфи е потвърден. Филията винаги пада с маслото надолу. Съвсем случайно! Съвсем случайно, човече, още от първия път. Аз бих допълнил, че без значение от коя страна пада филията, накрая винаги идва ванката и почиства. Уау! Уау! Ще дойде ли този отпечен куч син? Или ще оставим балерините да се потрошат. Добре! Да оставим балерините да Нека се да му искаме прошка, Ванка! Ванка, ела, махни тая филия от тук. Добре, човече, искам прошка. Прости ми за всичко, което сме правили с, как се казваше, Джейми. Аз съм Адам, ти си Джейми. Ей, човече, ти... Хайде, вие си продължавайте Добре, там. ние продължаваме. Да. Продължавай, човече, ти Човече, си. продължаваме с мазалото и ръченицата върху нервите на водещия със следващия опит. Този път филията, която ще изпуснем, не е с масло, а с лютеница. Уау! Експресна доставка от Ти дискотеката на разбираш ли какво Котето. правиш? И така, вижте тази девствена... Значи, ако я пуснеш на земята с червеното надолу да падне, след това се приключва изцяло с твоите професионални отношения с мен. Ей, човече, и аз ще изгоря. Човече, Човече, не знам как да продължа. на уволнение! Уволнение! Не, човече, ще приключи моята... Не, няма! Филията е девствена. От към подови микроби, нали, човече? Аз ще я изпусна, човече. Човече, така румен ли съм, Не ми човече? казвай човече и не се мъжиш лютеница по телевизията. Защо да не се мажа? Ей, Джейми! Ей, Джейми! Страхотен изрод, човече! Ей, човече! С моя колега Мадам осторожно ще измерва секундите, в които тя ще престои на земята. Готов ли си, човече? Дали има микроби? Готови? Старт! Едно, две, три, четири! Дига, човече, дига! И така, ето, няма, всичко е наред. Няма страшно! Стига, бе! Човече, моля! Виж какво направи! Човече, няма, пази ги човече. тия нерви! Човече, тия нерви не са само за Погледни днес. се! Няма, човече, няма нищо. Няма нищо. Милиони микроби са я накачулили от качен кучи сине. Ах, тези микроби! Вау! Дай ми филията! Вече е изпусна. Остави я там. Добре, прибери Остави я я. там. Не си бъркай в джоба. Няма страшно! Е, Махни я оттам и си я служи на масата. Защо? Мога да я скрия на друго место. Ето, ама ще човече. сега да се обуеш, човече! Много добре! Ей, Джейми, как се чувстваш?
Внимавай, ще излезе филията! Ах, ти на празно усилие! че като трепериш, тресеш цялото студио. Защо той отвел папе? Махнете то! Отвел папе, Исках да кажа нещо друго. Абонира се при рибите. Край там си. Отивай нататък, стани ми смазя Ела ти при с тази мен. филия, която държиш в обувката си. А може ли Искаш да колегата кажеш, да дойде с какво мен да при държа? рибите? Всичко е безопасно. Не дей, събувай. Ей, човече! Сега вече има и гъбички. Каза, че има повелие, ако разея блюзата, се появи брат близнак. Не дей, бе, човек. Само да отворя. Какво Не се дей, бе. направи? Няма нищо да направиш, божата. Нищо. Не му идиш на къл, остави го да се подхлъзне, да Ето падне го! и да се прибие. Да. Щом цапаш, ще бършиш. Да играеш банка. Добре. Айде, Шишето. парчи, ти си. Шишето, дай ми шишето. Дай му шишето, бе. Да, му го... Абе. Престани! Чуваш ли ме? Чуваш ли ме, какво ти Бегай казвам? от тука! Не ме карай да ставам! Бегай! Не ме карай да ставам! Айде, кай по Престани! сценарий! Вака! Ей! Ей! Значи нарочно го дразниш. Не го даде! Престани, бе! Няма! Ванка, ела само да е така, ела! Дай се успокоим, шефе, с една чаша айран. Забранил съм да се пие тук, да се вкарват бузи, айрани и така нататък. Тайкат. Шефе, от притеснение малко ми треперят ръцете и може да стане някоя бея. Каква бе... Не! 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 Бегай, ти казах, не пипай тука. Не! Не! Пивай тука! Пивай! Не, казах ти! Не. Дай да пием по един айран Не искам да пия айран. Забранил съм да внасям мляко в студиото. за Никакъв айран. здравето на екипа. Не, бе, стига сега. Така ли? Опа, шефе! Какво? Нещо ме напъна от айрана. Айде, без простоти. Дай, без Ти простоти. кай тук по сценарий, аз ще отида до тоалетната. Забранил съм да се... Ай! Значи... Друго си е да ти олекне. Направо се чувствам нов човек. Какви са тия тук метли? Какъв е то айран? Какво е това? Едно и също, всеки път. Бегай от тука! Аз ще кажа бега тук. Бегай от тука, бе! Какво е? До кога? Лей! До кога ще гледаш, бе, добре? Лек! Ще опомня един път. Коли път помали път да живиш? Седми, Все мине, бегай от тука! ще кажа. Дай на мен! Ми на тебе, ти Ще чистиш, видиш! няма я Бегай да от чистиш. тука, ти казах! Хубаво, не мажей! Бегай от Не тука. мажей! Не мажей, Не бегай! мажей! Хубаво! Бегай от тука, бе! Тук хубаво завърши. Що ме сипва, че бришиш? Бриши! Ти бежи! Там един път ти си... Хубаво, ма! Айде! Що ми пърнеш тия неща тук, да... Айде! Махайте се и двамата от тук! Отидем да почистя малко и ще дойда. Ванка, много ти благодаря. Чакай! Престани, бе! Много ти благодаря, Ванка.
Ванка! Извинявай. Виж какво ще ти кажа. Без да искам. Този път не Правиш ги искам. нарочно ги Не прави. Дай ми го съм, това. не съм нарочно ги направила. Дай ми го това. Дай ми го, не ме карай да ставам. Ма добре, не съм. Чуваш ли ме, какво ти казвам? Не съм нарочно Не ме- го направила това. Няма да. Ето, ако искаш. Дай го. Ето, вземи. Чай! Ох, Махни се от тук, махни се. така се чувствам неудобно. С какво да ги събера? Банка! Защо? Без да си искам, Ма какво тук да играем направя? балет! Играем балет тук! Ама добре, да съм си искала това нещо. Той е бие възрастни хора. Айде, дай, престани, ще ти остави го. помогна. Айде, остави го! Добре, дай ще го помогна. Чего става? Какво толкова? Ай, дай. Ай, няма да се занима повече. Това не В трябваше. моето студио, внимавай, Иване, Та гата служила студена вода. Видиш? престани, бе! Защо? Престани! Чакай само кажа нещо. Защо престана? Защо престана, ако се е трябвало? Казваш, смееш си. Кажи какво направи, господи. Защо сложи студена вода, като знаеш, че аз се потма? Така ли? Така ли си го е? Мръсник. Защо? Мръсник. Ето го. Това е човек. Ванка, искам на Дуркончо. Моля ти се, Ванка. Мой. Не. Ванка, искам на Дуркончо. Добре, дай ми чаша вода. Дай ми я в устата. Ще има ли бой по допето? Искаш ли вода или Не искам. Само един човек има тук, дето всичко знае. Знае българския език, буква по буква. От А до... Кажи го де, какво беше там накрая на... Каквото има, нали? Той пълен член, той празен член, той женски член. Той да ти каже коя е подлогата в изречението. Всичко знае този. Ей, аз то ще го взема с мен на границата, аз ще ловя бежанците, а той ще го учи на български. Той е Мариан Бачев, учителя. Мога ли да ви помоля нещо? Да. Понеже вие сте водещ на ток-шоу, Да. можете ли да кажете 3 пъти бързо шницълче, шницълче, щепсълче, щепсълче? Шницълче, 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 щепсълче, щепсълче, щепсълче. Не, шницълче, шницълче, щепсълче, щепсълче, шницълче, шницълче, щепсълче, щепсълче, шницълче, шницълче, щепсълче, щепсълче. Защо да казвам това Да нещо? видя дали ви услужи в говорния апарат. Шницълче, шницълче, щепсълче, щепсълче, шницълче, шницълче, щепсълче, щепсълче. Шницълче, шницълче. Защо ме карате да се държа като идиот? Просто ви отива, не заради нещо друго. Добре, виждате сега как ще коментирате променливото време навън. Много е важно да кажете. Променливото Добре, променливо време. Времето е променливо, не може да е променливо. Нали водите Коментирайте времето. Нали водите ток-шоу, господин Трифонов? Тъй като в бизнеса се води от принципа extended or die, Не expanded. моля, Extended е разширявам. Extended е друго. много се радвам, че такива двама английско говорящи представители точно казват кое как се произнася. Extended, не expanded. Слушайте професора и той. Знаеш ли как се казва специалиста уши, нос, гърло? Не. Оториноларинголог. Можеш ли го повториш? Оториноларинголог. Не ларинголог. А какъв? Оториноларинголог. Оториноларинголог. Не бързо. Оториноларинголог. Така. Защото е трудно да кажеш обичам те, но още по-трудно е да кажеш оториноларинголог. Оториноларинголог. Браво, много добре. На мен като президент също не ми дреме за референдума и ще си преместя левия елерон в десния крачол. Крачо. Крачол! Крачо. Как окури? са правилни, Не крачо сме и тук... крачол. Не, просто е Крачо. Крачолов Яворов се казва. Той е Колеги, Крачолов На Яворов. български ли ще говорим сега? Айде! Точно за български. Не, за първи път на консултативен съвет имаме консенсус и национално съгласие с изключение на правоговора. И вие сега... Ние точно това предлагахме и от БСП с Какво смесената предлагахте? система. Крачол? Не, Крачол, да си остане както винаги си е било.
Крачолов Яворов. Абе, вие къде се обаждате пък точно вие? Ако не сте разбрали, в село Загорско кандидат на ДПС, който се казва, забележете, Местан, победи кандидата на ДОСТ, който се казва Мустафа. Интересното е, че веднага след това местната структура на ДОСТ се отказа публично от кандидата си. Защо, господин Местан? Ще започнем с това, понеже сме в едно изключително българско предаване, Да, нямат сега тук. че се казва структура, не се казва структура. Добре, айде, структура са. Нека да слагаме ударенията на подходящите Ще ви кажа защо места. не казвам структура, защото заради глуповите рими, които пускат Кукобент, като кажа структура, след това половин час ще ми говорят някакви неща. Разбирате? Затова не казвам структура. Бай Хю! Опа! Бай Хю! Хю! Хю, чуваш ли ме? Абсолютно! Как се казват ангелите или нямат имена? Имат. Как са? Бялото зайче и черното зайче. Бялата чайка и черната чайка? Как чайка, зайче? Бялата чайка и черната чайка. Ти имаш проблем с чайките. Чувам, бе, чувам! Всички викат зайче. Зайче, чайка си ти. Много е умен тос, направо ми пълни, душичката ми пълни. Господ го и бил с буквара в главата, бил го. Ей, мишки, пишете и четете на българския малумници. Васил Левски зато и ви е дал азбуката. Значи в тази държава много малко са пей. Защото никой не е ходил в казармата да пее. Значи мене в казармата са ме научили да пея всичките песни. Значи той върви народе, какво беше там, той тих бял, нали, такова и горда стара уназве. Кажи я, бе. Излезе ми от такава, ама ще се сетя. Значи аз като ида да пея на караоке. Караокето ми вика Динко. Чухо. И идва у нас. А той, дет сега ще го идти, той пеен ли е? Той е Шан-Зелизе. Je bombolea sur le... Moment. Откачи ми се това. Заповядайте, майоре. Жомбалят и сеню люку... Момент. Мога ли да го изпея от листа? Може, заповядайте. Трети опит. Тук е хубавото, че мога да почна, когато искам. Не. Сега ще почна. Je me baladais sur l'avenue, le corps ouvert à l'inconnu. J'ai vu de dire bonjour à n'importe qui. Продължавайте, майоре. N'importe qui. И си... Евгений, защо не седите? Пейте друга песен. चल मेरी साथी ओ मेरी खाती चल कदा खींच के चला यार धक्का मार मत ये मोटर कार चला यार मकदर चल मेरी साथी बोलियो सीना जो खयो Пролета на рамото ми. Моля те, още не е пролет. Цецо, защо се смееш сега? Пролета на рамото ми. Кацна. Кога зашумя. Айде, престани сега, айде, това е нелепо. Нелепо е. Добре, баба. Айде, баба. Дай! На! Ето аз ти давам всичко. Ти какво ще ми дадеш? Дуда! Музика. Не. Човече!
Василя да се гръбна! На друга да дам това, което на теб да дам. Да, което на теб да дам. Удави ме в твоите очи, Удуши ме с твоите коси. удуши ме с твоите коси. С усти сега ме уби. С усни сега ме уби. Нека ме боли. Нека ме боли, нека ме боли. Слушай песента ми се смей. Лоша, После чакай, сме бъди чакай, до бе, не край бързай. ме разпилей. И нека боли. Сиги! Само тази болка още ми подсказва, че съм още жив и съм до теб. Айде накажи ме, айде нарани ме, айде изгори ме, нека ме моли. Цум, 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 за всеки от нас крие копнеш, не повтори. Цум, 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 ни кани за в час, в приказен свят да върви. Цум, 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 за всеки от нас крие копнеш, не повтори. Цум, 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 ни кани за в час, в приказен свят да върви. Зазареза, съм готов. Зазареза, съм готов. Джамайка са напушим и легнем да поспим. А тук луканки сушим, свински шишове въртим. Устата ти, гълъбо, устата ти. Огнена лава е устата ти. По принцип, Главата ти, гълъбо, главата ти. по принцип, Пълна с решение е главата ти. по принцип, Главата ти, гълъбо, главата ти. Чакай да ти обясня. Пълна с решения Чакай да е ти- главата ти. чакай да ти обясня. Не, ние не можем да бъдем добри и познати. Няма следа в КТБ, няма следа в КТБ. Бяхме най-близки, зато и от сега нататък кинтите ще прибера, щом те намеря в Белград. Уау, това е бал, от мене чао. Това е вече за мен. Това е край и аз съм гол и съм съблечен и знам, ще ходя аз при рибите, при Чичо Слави и там ще има бой и друго нещо. Ави, ей, смешници, много си зле тук е. Как ни излезе поне един с един готян анцунг? Его и той ми ходи без чорапи тук. Тури ни бели чорапи, бе. Тури ни мукасини, тури една диагоналка, да се види, че си бароец. Тук сте голи кът мишки, бе, кът бижанци сте изпаднали. Гледам ва и ми иди да ва прибивам, ей. Престани, не ги подпетвай. Обуй ги и не ги подпетвай. Как мога 43-ти номер, как да влезе от 43-ти Ти си номер? напълнял сцена си 150 кг. Кой ти каза, бе? Колко килограма си? Бех 108, сега съм на диета от 4-5 дена съм Я 104. донесете един кантар да го видя. А, Кажете на донеси. Иван, един докарай кантар да ония видя. позитивния. Позитивния да донесе един кантар. Иване, донеси кантар. Кантар. Не ми, отиди и донесете кантар. Аз казах ли ви, че нямате авторитет в това шоу? Не, никой не ви слуша. Примери се.
Абе, какво правиш сега? Не бой се, бе! Дай! Ха! Застани отгоре, нормално. Застани върху него, нормално. Те, че не мога гоцала. Ще... Ама и насилие има в шоуто, насилие! Застани, бе! А ти се кажа! Айде, застани, стига! Мушмуръп! Застани! Айде! Сложи си очилата. Ако са на... Казах ли? 104. 109, бе! 109 пише! Това не е верно. Не е верно. Made in China. Мали тия букуци, бе. Това екип ми е от 10 години. Кажи на домакина Диан Младенов да фане ми вземе един екип. 10 години играем с едни същи фанелки. Кажете изпълнителният продуцент да дойде. Кой е днеска? Мисля, че е Айде, Димитрова. са загадия. Ела. Искам да му смените цялото облекло, искам да не му личиш кембето, искам да изгледа... Не го дигай! Ако може и такова, и малко по-големи обувки. И малко по-големи обувки му вземете, запиши си и с някаква по-голяма фанелка и по-различни гащи, защото верно с тия се показва непрекъснато. Да, и ако може ми плати и тока за един месец. Лашке, пиши! Искам да благодаря, предния път те помолих за екип, искам да благодаря за новия екип, близки чепици. Искам да благодаря на човека там, борда на директорите, къде държи контролния пакет акции в отбора на Бацо Мала, нашия менеджер Диан Младенов, да благодаря. И за Диан Младенов, заплатата! И да поздравя домакиня Ласко, който ми взе тия неща и всеки път ми засича мача по 45 минути. Штрак и е не кажа някаква глупост. Какво ще каже за новия ми щит? Невероятен, той им прилича на чинел от барабани. Не, да. То е. А какво е това перде, което си облякал, което обикновен... Гардероба е затворен, са празници. Значи... Питаш ли как се... Искам да как ви съм кажа, се облякал, като са затворени гардероба днес? Не изглежда така. И искам следващия път, когато има Леонид, той да не е с чинел... киноцентъра. Млъкни, бе! Той да не е с чинел и да не е с пердето. Разбирате ли? Искам Леонид да изглежда авторитетно. Да има копие. И да е чинел. Какъв е той клин? Тогава, ако искаш да излезе авторитетно, почивайте в почивните дни. Значи от телевизията най-много мразя операторите. Той пярата за той ги би, ама малко ги би, защото пак снима, бе. Значи, кулика, ако го фана, направо го прибивам с левата камера. Иначе и патриот, ама много риве. Що риве този човек? Ма ко ви занимавам аз глупости? Гледайте как трябва да се тормозят операторите и сирджиите в студиото, тъй харабийската и си водете бележки, защото ще ва изпитвам, ей. Нема ли гардероб тия да си сложат дрейте? Дай да ще ги взема, бе. сега. Го чакайте, ще се боли така да стоят хората. Дай ще ги закача там е от туалетната. Дай, нема да вземеме нищо. Я да фанеме. Дай ги тура. Хората, моли така да стоят, бе. И да гледат, тия си тръгнат. Сложи ги тук, не върху китарите. Сложи ги на диванчето. Не върху китарите, това не е за качалка. Извинявам, боиш ли за качалка? тук. Вземи и на други хора сега да не ги пребърквай. Добре. Остави ги тук, айде. Дай да изтори Ела, ги. бе, остави Дай, ги там тук. гледам и там има. Абе, немате ли за Не, бе, качалка ела ги това остави такова? тук, айде. Айде, Ще вземи взема на това. други хора, айде. Ще взема. После може ги познаете. Да не се спънеш. После те ще Така. го познаят сами хора. Али това си го взема за мене, нищо. Това на кое е? Гацо. Ми дръж си го като е твой. Го взема за тук. Гацо. Я направи така. Направи така. Гацо. Презни шамар. Гацо. Направи така. Така, дръж сега това яки. Ванка, вземи тия. Чакай, бе. Вземи тия ората, къде да такова. Защо? Какво е? Защо? Чак, ма що се отдошък? Ела тук, бе. Я помогни на хората. Иване, помогни на хората. Вие защо хората не им Я събери на хората якитата. Ела тук, бе. Там. Слушай, сега ти кажа, какво се случи? Това момиченце на втори ред постоянно се оправя. Вижте. Стана ми жал, така го гледам, постоянно се оправя
Имам чувството, че е тесно. Наистина, това ми направи впечатление. Ама ще паднат ли или какво е? Не знам. Нагоре ли ги вдигаме? Не. Бре, ти тук на работа ли си или да гледаш момичето как се оправя? Просто ми направи, защото прави штрак. Аз Как мисля, ги че намества, трябва да й най-вероятно? подарим Слушай, сутиен. Намества ги. Най-вероятно от тук. Аз мисля, че момичето има нужда от по-голям сутиен. Чакай. А сега остава да ме накараш да й купа по-голям сутиен. Не, вие ще отидете да вземете мерката. Виж, а как ги намества? От тук нагоре, така. отляво надясно, по часовниковата стрелка или обратно Добре, надясно? защо да не купим на момичето един сутиен? Какво лошо има? Защо? Сутиен. Аз нямам моето студио сутиена, ти ми раздаваш сутиено. Ти ми раздаваш... Сутиено. Па, кога аз съм ти го взел сутиено? Не, аз просто... Кога аз съм ти взел сутиено на тебе? Нямам. Па я сутиено нямам. Нямам. Дигни камерите, бе, келеш! Какво се такова? Защо? Какво се? Хили са. Господин Трифонов не нося мартеници. Искам да видиш колко е висок оператора за тая камера, дето си я бараш, си я пипаш там. Виж колко е висок. Иди застани до него, отиди застани до него, отиди застани до него, отиди застани до него, отиди там, отиди да видиш колко е висок. Отиди. Кога да отида? Ей, сега Кога отиди. да отида? Предния път Кога аз да застанах отида? и отиди Кога застани да до него. отида? Кога да отида? Отиди е сега. Къде точно да отида? Застани да видиш колко е висок. Работи най-високият член от екипа ми, работи да те снима. Лилипут такъв. Най-висок, но с най-къси ръце. Не е с къси ръце, бе! С Да, къси не. ръце бил. Да. Много си е добре. Отиди да видиш, отиди при него да се преме. Той да не е тиранозавър Рекс. Добре, сега отивам. Застани, Сега отиди отивам. при него. Сега отивам. Отиди сега. Сега отивам. Веднага отиди. Готва се. Готва Отивай. се. Да. Тръгвам. Тръгвам. Айде, Тръгвам. престани. Айде не дей. Айде не дей. Айде не дей. Виж, че е по-висок от тебе. По-високо от мене. Ами по-висок е, погледни се. По-високо и от тебе. Това няма значение. Отиди и прегърни татарски. Къде? Ей го там, за това дългата камера. Той също Отиди. не е толкова извратен. И не знам, отиди и го прегърни. Ела! Отиди да награбиш татарски, Ела, бабе. татарец! Баба е буклук. Ела! Нападни го! Ела, татарец! Изяш му ухото. Дай да видя, баба. Ай, ти си толкова при. Я да видя, баба, с слушалки. Каква е тоя крам, бе? Ти кръниш ли си, бе? Какъв е тоя крам, бе, баба? Айде, бабо, идвай сега. Идвам, баба. Баба, идва. Чекайте ги изключа. Значи, наскоро, господин Трифонов, какво стана, бе? Че му се отвинти камерата на това момче. Какво правиш сега? Какво правиш? Остави го, не го пипай там. Чакам го да се пипай там. обърне! Чакам го да се обърне! Не го пипай. Не го пипай там. Не Ела го насам. имам, гледам тук, че там се отвине момчето. Това ти е Ела тук, излишно. баба е голям буклук. А това Ела какво насам. е? Славче, това скъпа ли е тая техника? Скъпа е, да. виж. Абе, не ми опипай операторите, бе. Искам, баба, си направи татуировка и аз. Какво ще татуираш? А? Какво ще татуираш? Умбелия делфин. Те този човек къде отговаря тук за бариерата, къде дига и такова бариерата в Това не е шоуто. бариерата, това е Иван Татарски и това се нарича кран. Той... Ми що го дига и пуска? Като всеки някой дига и пуска, викам, този човек на бариерата е златен. Гледай го, какъв убавец. Кажи сега... Виж как се огащя, гледай, гледай. Гледай как се огаща. Говорихме... Викам това портиера. Говорих... Не е портиер. Добре ме разбрах. Добре ме Зоек. Стига след такова, Слави. Не се ядосваш. Как си се Тонче? Ай, бала. Кога излизаш пенсия? 2 години ти. Няма да мога ги изкараме. Да. Така че няма да стане. Ванка, ти колко ти остава за пенсия? 10. И няма да изкараш и ти. Няма тук да изкараш, това искам да кажа. Господин Трифонов, този човек стои 2 часа прав. Нека седне малко. Няма малко след. Да седне. Аз ще го масажирам да му е по-удобно.
Ела и ти седни малко. Дай седни. Ела седни малко, ще по краката. Седни. Седни малко. Седни си малко и тук. Седнете. Ела тук, бе! Ти какво ми разместваш екипа тук в студиото? Ма не, този човек стои 2 часа прав. Но седни малко. Ела, застани тук и сега си... си хубав, супер! Я дай двете камери сега да се целунат. Това е момчето и момчето. Елате, камерки, елате. Дай сега да от... Стига ги блъската към Ай сега едната камерка. Ето, роди се детенце! Ето, имаме и детенце! Има малко детенце! Аз много обичам моето гаженци и другите животни. Много обичам животни. Значи всеки петък се правя на животно, а гажето ми, какво овце, не ми се говори. Вие тук в този шоу имате ли животни, бе? Какво става с папагала? Изядоха ли го? Нищо имате си друг добитък. Донесох си едно кученце. Подарък за кучето, подарък. Това е кучето на Георги Совкин. Малко кучето. Немско чай. Ето вижте какво кучето е. Вижте тези очички. Бре, защо ми е това? Искай да им... Защо ми е това ключе? Глей, щуби му гърчето. Добре. Ти си много хубаво сърдечен. Ти, защо ти... Аре, ела сега! Престани! Глей сега, как му се отваря главата, гледай. Що уби живот? Махай го! Това е някаква тъпа китайска играчка. Не! Аз казвам нещо за вашите китайски чела. Не са китайски! Не са китайски! Що уби кучето? Тогава ще го погребем. Айде... Виж сега. Понеделник погребвахме мравка. Ето я, не е погребана. Ето. Ето я мравката. Хербарий стана заради тебе. Сай кучето. Ще изядем мравката. Как можа го се Трифонов? Айде, излез си, кажи нещата. Не, кръчето ти го чупил. Излез си, кажи Първо нещата. сърдечен човек такъв. Ти заповядай. Това е ново куче. Българско. Чистокръвно е. Чистокръвно е. Обезпаразитен е. Какъв бе? Обезпаразитен е. Обезпарачтен ли? Обезпаразитен е. Всичко му е наред. Това е кученце. Ела да си гля. Ела. Не дай. Не дай да мириш. Не дай. Ти. Ласи, ела тук, ласи. Престани, бе! Приш, какво правиш сега? Казах ти, сядай там. Ей, човече. Просто... Ела тук и седни, бе! Ще живееш при рибите, аз ти казвам. Ела седни тук. Сядай тук и стой на едно място. Дедо! Дедо! Най-после те намерих. След толкова години, дядо. Махай се. Уважаеми зрители, не съм сигурен дали аз не направя грешка. Всъщност аз никога не съм сигурен за това, докато не разбера, че съм направил грешка и тогава много ме е яд. Но сега още не съм разбрал, обаче я поправих.
Казах на човека, когото видяхте преди малко, господине, go back to Ямбул. Go back to Ямбул. И той запали АТВ-то и си отиде. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Благодаря ви. I am go back to my гримьорна. Довиждане.